Здравейте, аз съм Шерох Хексик, както виждате днес играме Totally Accurate Battle, Zombie Lator и още веднага някакъв руснак, сука блед, започва да ме атакува. Но ще му дам аз на него. Ох, да, смазаме. Аз бях АФК, докато си включа записа. И той реши да ме свали, педофила му мръсен. Изнасила АФК-то. Добре, сега ме спавна до някаква къща и до някакво друго голямо. Тук може да се завъврата. Яй, давай, вътре, така. Да видим. Oh, hello my friend. Само 20 кошума обаче. Добре. Предния път така умрях много тъпо. От някакво скапано зомби. Така че трябва да внимавам. О! Откъде падна ме бастун? О, защо играта така? Какво става? Откъде толкова много зомбита, бе? Уу, но амо! Защо си толкова много? Нокаут! Мале! Нямам карта, нямам нищо. Не мога да... О, какъв шуцал! Дув-дув-дув-дув! То са все по-бързо... Къде си бе? Грухчо! Чайте да ви усиля малко звука. Така малко и вие да ги чувате по-силно как грухтят. Като някои изроди са. Я, добре, така е по-добре. На къде да вървя? Само да не намеря от уния... големите, че там вече става много лошо. Там е тежко вицел. Ето ви едно прасенце! Там има къща, добре. Къде отиде, бе? Чувам някакви звуци. Ох, обаче играта ми дропи. И върви почи се FPS, защо така? Така. Това ще тръгне ли на моя пистолет? О, да, бебе! А така. Имам работещо пистолет, че ако някой ми се изпречи на пътя, да го гърмя. То рече е много кадърно да има нищо. Чудя се, той е големия, дали има шанс да го убия, ако съм с оръжие? Така. 1000 патрона да му вкарам. Принципно сървъра беше фул, когато влязох. В смисъл имаше само едно свободно място и аз влязох. Така че би трябвало да намерим хора. Видяхте в началото, веднага ме убиха. Но хмале. Тя, краката ми изпревара тялото и то много. Не е нормално ходене, а е направо, не знам. Ужас, ужас. О, о! Падна тука, нали знаете, че се размажа. Така, трябва да минем по моста на свободата, така. Видим, има няколко мен преди това. Тази мисия дали ще бъде завършена успешно, сега ще разберем. То това даже не е мост, това е тръба. Оу. Там обаче виждам сграда и трябва да отида, за да разгледам какво има. Да видим. Получих известие. Вау. Абе тия тръби до сега май не съм ги виждал. О-оу. Преди в тръбите имаше много зомбита. Преди малко. Но има и амуниции, така че трябва да се възползвам. Това е за шотгън. Оу, бебе, шотгънчето. О, револверче. Оу, е. Come here, motherfuckers. Какво? Защо ми лега, бе? Бям идея. Ох, тия дръби са злати. Ох, как дропи, бе? Баси, когато компа ми е бракма. Да видим. Те май са променили картата, защото аз такива не бях виждал до сега. Ой, на покрива съм. Не видях дали има нещо на него, но няма значение. Имам достатъчно от... Оу! Още едно пистолетче. Макаров. Сега, ако умра, това ще бъде тотална излагация. Просто трябва да се самоубия. С толкова много оръжия съм.
Пък и това е бързо, това стреля като картечица направо. Хъм. Само трябва да намеря хората и да започна да ги избивам един по един. Охо, това са релсите, ако не се лъжа. Или нещо подобно беше, я да видим. Нещо подобно е, да. Оле. Оу! Краката ми отскачат. Абе, то тука вътре може май да се влезе. Не съм сигурен това какво е. Но тялото ми е много недъгаво. И ме е страх просто да ходя. Защото е неадекватно. Оу. И сега гледате някой отсреща. Такъв ми маха. Hello. Как се пише, а така? Няма какво да пиша. О, тук са сградите, окей. Ако е онова градчето, дето са всичките оръжия, трябва да има хора. Ами, така като гледам обаче няма градче, само две сгради са. Зомбита! Нокаут! Ето още на зомби. Feed me more! Я да им сега тук какво имаме. Естествено имаме втори етаж, където ще има амуници. Какво друго може да има? Да, shotgun sales. Тук някакви глупости, ще скоча. Предполагам тук по същия начин, да. Няма кой да се катери нагоре. Просто на мен само амуници ми трябва в момента. Друго нямам нужда. Предпочиташ да е яко, ако ми някакво меле оръжие. Но за какво ми е меле оръжие? Ще ги блъскам с юмруци. О, чайте да не се хвърля, че ще бъде много тъпа смърт. Гадното е, че няма карта и реално не мога да знам къде са другите. Или поне да имаше нещо като компас да ми показва най-близкият играч, това ще бъде мега яко, защото играта реално в момента наподобява игрите на глада, нещо подобно, само че дето няма глад тук, единствено се бори за оцеляване. Плюс че има и зомбита, които са допълнителна пречка, но както виждате са мега слаби. Пък и когато аз съм с пистолет, че ми е лесно да ги нокаутирам. Не е много лесно, защото предния път умрях като идиот, ама нищо. Случва се. Не всеки път става така, както искаш. Уууу, бърнах те. Нека ми дойдат повече за... О, ето има нещо. Зомби е, не е човек. Или човек, не е зомби. Ахахаха. Твърде ОП станах май. И ще ми е твърде лесно, ако сърбиме кръка. Fuck it. Fuck it. Да видим в тази къща какво има. Оу, не съм я виждал до сега. Гледайте ги как крачат, бе. Изроди. Така. Rest in peace. Охо, в дъречината идва още едно зомби. Аз ще вляза вътре, обаче. Охо, от тука колко амуници има, тия ще ми стигнат цял живот. Просто ще ми стигнат за цял живот, толкова съм много, че... Охо, АК-47! Тука играта много загрубя... Ела, фак, не можах да кажа една просто дума. Съса... Той дори умря! Мале, не! Това ще бъде мега злобно изнасилване с Акато. Просто не знам кой ще може да му бие. Снайпер. GG. Макаров. Оле боже. Оле боже. Оу! Еба си грозен скоп. Очаквах нещо по-яко. Така. Все пак искам да скоп на някой. Така трябва... Ау, ау, ау! Тука малко паник режим включих. Искам да видя някой в далечината. Гледайте ка, what the fuck, аз там не виждам камъка. А, да, вижда се камъка. Някакво много бъгаво е. Защото не ти го скопва до котлова, ти го скопва някакво такова дебилно, ама нищо. Търсим зомби. Преследване на... Зомби, искам да намеря онова голямото, да му напълна кошницата. Мале, направо ще го пръсна, ви казвам. Охо, там виждам приятелче май. Да. Проблема, че скопът е някакъв тъмен.
Yes, bitch! Направо му откъснах главата. Я да видим къде умря. Къде си бе, бастунчо? Някъде тук го цапнах. Е, не знам. Но скълп адски бъгъв. Не знам вие какво мислите по въпроса. Най-дъжиният скълп, който съм ползвал до сега. Какви са тия... Оф, омага. Баба ми е пустала да се шуара, аз си мисля, че някой ме преследва тука. Ау. Съжалявам, пичове, ако това нещо се чува. Но не му е видят. Охо, намерихме гръчът. Дем. Yes, yes, bitch, yes, bitch. Хи-хи-хи-хи. Така да видим всяко имаме тук. Да видим нищо. Ева. Трябва обаче да внимавам адски много тук, защото може да има хора. А нападат ми на гръб. Може да не си тръгна. Човек. О, бъгна! Ривауер Пауър! На 15 кръв отварах обаче. Бич, плиз. Тег лайф, тег лайф. Защо не извадих акато, бе? О боже, ама той някакво бъгна, някакво се телепортна до мен. На много малко кръв останах. А той сега ще бъде спавнал някъде близо. Трябва да взема да се скрия бързо. О-о. Аз съм червен, окей. Той пиче мой. Хело. Така, реген, реген. Ще бъда нинджа. Штрак, штрак. Той това го чува със сигурност. Хи-хи-хи. Да видим дали някой ще се покажа тук. Взехме първата си жертва. То даже имаме пистолет тук. Штрак, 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 да презаредим. 38 кръв съм. Все още ме е страх да изляза. Но защо пък е така да не погледна? О-о, пиша. Така. Фак-фак. Защо е толкова бъгав? First person-ът. Охо, там има пушка. Някой я е изхвърлил. Ха. Толкова ли си богат, че даже си хвърляш инвентара? Окей, окей. Ми аз ще отиде да я взема след малко. Това е снайперчето. Ма не ми трябва на мен. То явно то пиче некадърен със снайпер. Така. Време да изляза вече. Напълних повече от половината кръв. Търсене на нова жертва! Само че трябва да бъда по-внимателен, защото на онзи му позволих твърде много според мен. Може и да го нокаутирам много по-бързо, но... Видяхте някакво много бъгаво изхвърча до мен и ми... на бишутовете. Като това е най-опасно. Само му се чудя, защо е толкова грозен този скоп? Хай това какво е там, бе, планина ли, облаци или са... Човек да се чуди какво е това. Как да гледаме планина? Мале, са, нали знаете, че като стане тъмно, зомбитата ще бъдат още повече. О, ще стане лошечко. Така. Оу! Не! Обърнах се, фак. Тук има начин... А, добре, качих се. Оу, каква мъгла. Оле, боже! Тук вали сняг, бе! Какво за бога е това място? Оле боже, АК! Още едно АК! МП! Леле мале! Чайте да си ги нареди аз. Ей така. Тия са бързаците? Леле, това е с такова. С лазърче. Ау! Красота!
направо не знам как ще ме убият. Това е с лазър, че ще ги напълня. Аз само с него ще игра. Това е мега ОП. Тъй го обожавам. Защо не знаех по-рано за тази база? Милитари снайпер, леле мале. То трябва да има хубав скоп. Няма хубав скоп, ама нищо. Така, айде де. Защо ми изчезна това, бе? Защо ми изчезна... Къде ми е лазърчето? Ака, ака. What the fuck? Аха, преместил съм го без да искам. Е, как го пиша той ми, кажи са? Нищо не съм пипнал. Тука влизах ли вече? Да, тука бях, ей, тука не съм бил. Ами... Оцелих джакпота с това място. Първо, че събрах адски много амуниции, пък и сега имам и оръжия и реално аз вече имам абсолютно всичко и не знам какво би ме убило, освен моя грешка. Оле боже, всичко е толкова червено. Защо е толкова червено, само да питам аз. Мали. Направо ги разбивам. Проблема е, че това са зомбита. Само не знам, защо серверите ги правят само до 10 човека, а не до повече. Толкова ли са ми слаби серверите? Защото виждате, с 10 човека ние се търсим 1000 години. А смятайте, ако сервера побира да речем 100 човека, мале какво разцепване ще има. Естествено трябва да направи повече сгради, защото така ще бъде твърде нарядко и твърде много полета и те всички като се съберат на едно място и постоянно ще има само мелета. Оу, да! The big mama is here! Hello, my friend! Време е да те пръснем! Битка! With the boss! Битка with the big mama! Сте успяли да го нокаутирам? Разбих го! Направих го на парченца! Оу, да, бич! Пичове! Успях да убия най-големия мутант в тая игра! Мале, да! Жалко, че трупа му не пада, а изчезва. Щеш да бъде много яко да пада някакъв такъв мега гигант. Супер! Но ми се струва, че са пипали по играта... Има нови неща. Леле, какво стана? Не! Света изчезва! А, добре, тук е. Върна се. Какво ми става, бе? Той човек нещо полудя моя. Получава някакви странни гърчове, които са необясними. Така. Ох, пък вечерта е толкова странна. То не е, вечера е... Червено. What the fuck? Най-добрия убиец на зомбита. Пък и убих един човек, да, в началото ме смачкаха, ама... Какво да направя, аз си включвах клипа и нямаше как да губя. Той вече ми беше свалил повече от крафта и... Да, съответно умрях. Но сега ако ми дойде този пич, мале, направо... Така ще го пръсна, че няма да ме познае, че съм аз. Единственото, по-скоро не единственото, има много неща, които ме кефи в тази игра, но най-много ме кефи, че стамината никога не свършва. Просто, I love it, много обичам така, да спринтирам постоянно. А не, тичам и... Прасчо! Откъснах го далеч. На това оръжие обаче амунициите му свършват. Остават още едва 91 патрона. А в това са достатъчно. Много му трепери ръката на Тос. Още един такъв голям. Има ли?
Какво? Как се хвърлих помощ? Така докато съм долу, как мога да ме наритат? Просто бедна ви е фантазията. Стори ми се, че видях нещо. Да. Ей, зомби. Мидо. Оле! Оле! Три знаци! Уу! Ще ми застинат! Не! Паднах! Какво става? Света! Изчезва! Убиха ме. Fuck you! Защо? And now everything is gone forever. Damn! А всичко беше толкова прекрасно. And пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало, ако така мога да охресте. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Освен това не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до описанието. Освен това може да намерите и името ми, оле боже, името ми в Snapchat и да ме добавите. Благодаря ви, че гледахте и бабай!